У нас хората в община Борован заплашват с бунтове заради обявената безпрецедентна публична продажба на общински ниви. Най-бедната община във Врачанска област, където безработицата надхвърля 60%, е на крачка от тотален фалит, тъй като не разполага с друга собственост. През зимата хората от Борован бяха на крачка от гражданско неподчинение заради блокираните сметки на общината. Опитите на ръководството да започне да погасява непосилния дълг от над 6 милиона лева завърши с неуспех, тъй като всички банки категорично отказаха заем. Преди месец се изчерпи и търпението на кредиторите и на тезгяха вече са 2800 от общо 3600 декара общински ниви. Земята е втора и трета категория, т.е. изключително ценна и добра и купувачи със сигурност ще има. Някои от обявените имоти за продажба достигат 650-550 на декар. От общината се тревожат, че загубата на обработваемата земя ще направи невъзможно бъдещото участие в европроекти, които изискват съфинансиране от местния бюджет. Провалят се и плановете част от нивите да бъдат дадени на безработни. Което може да формира, да кажем, до 10 000 лева доход. Хората от Борован и околните села са готови на крайни действия заради земята. Продавате земя никой не знае. Абсолютно никой не знае. И това ще доведе до столкновения. Как биха реагирали хората? Ще направят верига, няма да им разрешат. Това беше един доход, който можеше общината да издържа. А сега какво ще правим? Парадоксално е, че най-големият общински дълг е натрупан от енергийната ефективност на училища и детски градини, а от Министерството на финансите дължат стотици хиляди левове на Борован за енергоспестяващия ефект. Ако тези пари най-сетне бъдат изплатени, местната хазна ще излезе от кризата, пресмятат в кметството.